Здравейте, хора! И в днешното видео отново ще играем Craft. Всъщност имаше един много як евент, който съжалявам, че не може да записвам тогава. Просто не може, защото, нали, разбирате. Ма разбирате. Просто не може. Има малко работа. Не съм това. Най. За Girl Garden. Ще удивите от новите петове, които получих. Много се радвам. Само да знаете, че не оня Dragonfly, че не Red Fox аз имам. Да, тук имам няколко яйца за отваряне. Да, имам Gold, един Backstaff Gold. Имаме друг, обаче това е другата ми карта. Значи, получих ето два е такива орела. Грифин се нарича и едно е такова растение с 1%. Кик или как беше? Мик, бик, нещо. Ето ще ви покажа първи. Ето тук ми е Giant Bean Griffin, виждате? И другия искам да го трейда. Ето. Сега ще ви покажа какви нови неща дадах на моите петове. Такива, как да се нарека? Мутацията Giant Bean. Това е доста добра мутация. Ето вижте. Първо, на Chicken Zombie стана доста голямо. Така, второ, ако вие сте видяли, на Грифин, доста голям. Ще удивите от Corrupted Kitsune, имам. Green Bean, той няма. Да получих и Green Bean на апдейт. Той е Divine. И е доста як. Получих и Lemon Lion. Той е много як. Всеки 5 минути дава Brain Rot мутацията на някакъв плод. С 100% шанс. На Red Fox е Inverted. Сега Giant Bean. Corrupted Kitsune. Давайте. Правили сте. 3, 2, 1. Бум! Много яко, а? Зеленка е красива. Харесва ли? Пишете в коментарите дали ви харесва. Така, сега го пускам обратно. Ето вижте какви имам. Имам един квантильон. Да знаете. Имам новото растение романско. Или как романеско. След 20 минути ще ресет. И ще изчака. Така. Взема това. Взех 5 шар Giant Bean. Няма го дам на Red Fox. Red Fox си го искам така. Ще го дам на Lemon Lion. Lemon Lion. Къде си, Lemon Lion? Lemon Lion. Ето. Чай го дигна. Giant Bean, Lemon Lion. Доста як. Ако се направя Red Fox Giant Bean. Имам да го крафна и после ще видим какво ще стане. И сега ще отворим и яйцата. Да му направих тук нещо. Книга.
Skybord chest. Не затворим един. О, кала лили. Кала лили се доста яко растение. Така... Бетю. Нямам. Ръкъс. Yes. Gold fried romance. Wet romance. Към... забравих. Какво трябва да правя? Получих 5 шарт. Клиан. Ще го дам на Red Fox, да. Въпреки, че моят Red Fox прилича на... Много хора мислят, че това всъщност не е Red Fox, а е най-якия пет в играта, т.е. Как беше? Как се наричаш? Едно. Обаче не е. Който има едно, ще му дам много пари. Сте видяли това видео, то е на английски. И там може да кажете какво искате. Може на български, на английски, аз разбирам. Може и на руски, защото и руски гордо знам. Викам, че това расте така. Успея ли вече да ги отваряме това? Слайвър Монки! Яко! Дейри Кау. Джаклоп. И Дейри Кау пак. Джаклоп е доста як. Ето човек. Ой. Мразя така. И руня. И направих квеста. Ето тук е това. То квест, за да взема... Така, за да взема е такова. И вече вече го имам. Може да погледнете семената. Ще ви дам всичко да погледнете. Така. Така, гледайте. Имам 17 ембер лили. Тринайсет елдер стробери, 6 романско такива. Имам едно ембер хейдж. Странно растение, не помня. Имам 12 кала лили. Ще казвам само най-добрите. Така, имам 68 мушрум. Имам 1000 бамбу. Имам 22 пикона. Това доста. Така, няма да се удивам. Имам... Кой има? 21 мангота, 3 глемрота, 20 бърнинг бъта. Имам един шугар глейс и 41 мангостини.
Това доста мангустини имам. И една роза. Най-яката роза, вижте га. Я. Раменското е като меч. Има Ембер Лили. Което? Флеер Дей. Манго, искам да му го полея. Имам 10 Grandmaster. О, забравих, трябва да продължа нататък да казвам другите неща. Така. Тук няма нищо интересно, честно казано. Имам Глемрот е такъв голям. Още един по-голям. Сега така. Ето гледай. Нямам нищо толкова яко. Да. Това е. Не е доста. Всъщност има едно странно нещо, което забелязах. Имам 3 левела по Lollipop и още един обаче отделен. Защо? Вижте ги, еднакви са. Няма никаква разлика. Ето това е. Няма никаква разлика. Какво става? Странно, нали? Глемрот. И аз имам такъв спагети слот. Така, продължаваме. След това е пето. Ще ви показвам всички, защото ми е интересно да гледате. Искам да гледате. Така, имам някакво колко нещо. Имам, както ви казах, спагети слот. Имам спиган. Имам пичлас, получих го на апдейт. Имам капибара. И това получих на апдейта. Касиел. Голем. Бумолка. Голем. Раптор. Така, трицераптор. Опекана. Кукул, така го казвам. Така, джукпот. Да го получих. Футбол. Бал Енгъл. Раптор. Острик. Кой. Раптор. Грифин. Капибара. Острик. Трицераптус. Така, Балденгъл, Шеф Горила. Така, имам още Раптор, Ароматик Капа. Толкан, Джакталуп. Толкан. Оранж Тоби. Шеф Горила, Кодама. Хамстер. Тенодзур. Раптор. Острик. Слайвер Монки. Дейрикал. И нищо друго. Това е. О, кой ще върши работа? Това не отива.
Така, нека видим дали ще открадне нещо. Тук средата игра по Burning Bud. Значи искаше да вземе Burning Bud с това, обаче не можа. Знаете ли, че имам... Ох, нищо. О? Оу. 100 милиарда. Rainbow. Оу. Оу. Чок Celestia Winstruck Paradise Frozen Bloom Cloud. Неревно. Оу. Оу, 5 минути. Веднага ме гони. Вижте колко са яки. Колко са големи. Така пише още.
О, каквото лъгъл, ако виждате. Ето е там, нещо очертано. Това не е. Така, кога ще дете той не е стал него. Всъщност, да, я слушаме вече видеото хора, защото вече няма какво да правим. Еми да, чао! Ще видим в някакво друго видео.